Благодаря ви за това, че ни уважихте и за това, че сте тук между нас. На мен се падна възможността да открия това събрание, като гледам май съм най-възрастна, затова разбирам тая отговорност и я поемам с удоволствие. Представям ви нашите кандидати за общински съветници и за кметове от листата на местната коалиция Национално движение за стабилност и възход. И много се радвам, че можем да поговорим с хора от село Шишманци и да представим това, което бихме искали да се случи в това село идните 4 години. С удоволствие ще дам възможността на Костадин Иванов, ваш възпитаник, ваш кадър, който дадахте на тази община, за което много ви благодаря, той да каже какво мисли да се случи във вашето село и надявам се новоизбраната ви кметица да има тая възможност да го реализира. Благодаря. Добър вечер от мен. Първо искам да ви благодаря, че дойдохте на нашето предизборно събрание. Искам да кажа и друго. Всичко това започна още преди 4 години, като направихме тази коалиция да се борим с управлението на сегашния кмет. Знаете всички колко пострада нашето село с правенето на и начина, по който се правят някои от проектите в селото. Затова направихме тази коалиция и тръгнахме срещу управлението на сегашния кмет. Лошото, което стана през изминалия мандат, беше, че човека, заради който направихме всичко това, кмета на Страма, накрая мина от другата страна и избра лесния начин и напредади, за което той си носи само отговорност. Ние продължаваме напред и ще защитаваме до край интересите на нашето населено място, както и на общината. Това е идеята на тази коалиция, без да сме зависими от никакви големи, крупни бизнесмени, да се борим за честно и открито управление в община Раковски. Искам накратко да ви представим нашата програма, нашите опорни точки, как виждаме ние нещата в управлението и най-важното, което и на тези избори, най-важно е да се гласува за общински съвет. Защото ако имаме хора в общинския съвет честни и които си устоят позициите, кмета на общината може да се контролира. Ако нямаме хората, той си взима сам решение и никой нищо не може да направи. Сега ще дам думата на Анелия Гечева да ви обясни да ви разкаже за нашите виждания в програмата, какво смятаме ние да направим. Добър вечер и от мен. Аз също искам да благодаря на всички от вас, които са отделили от времето си и са дошли тук. Знам, че на всички им писна от избори, знам, че хората са недоволни, отекчени и от срещите, които провеждаме, наблюдаваме една тенденция, че хората не желаят и не искат да гласуват. Нашата молба към вас е: излезте и гласувайте, защото наистина има смисъл. В момента изборите са за кметове, за общински съветници и кмет на община Раковски, така че наистина всеки глас е важен. А по отношение на нашата програма, това, което заложихме и което може би в частност най-вече касае населените места извън град Раковски, това е, че ние държим и много искаме да има делегирани бюджети за малките населени места. Лично ние всички смятаме, че това е нещо, което е много важно и така всеки един кмет ще знае с каква сума разполага през годината, през отчетната година и съответно може да направи план, кое е най-важно да бъде отремонтирано, кое е най-важното нещо, което трябва да се случи в населеното място. Защото община Раковски не е бедна община, пари има, така че това нещо е напълно постижимо. Но за да се случи това, трябва да има общински съвет, който да направи предложение и това предложение да мине с поне 11 гласа. Затова казвам отново, че е много важно да се излезне и да се гласува, кой както прецени, но нека да има активност. Следващата точка, която сме се създали в
Програмата е електронно управление с възможност за предлагане на множество онлайн услуги, доколкото е възможно вие да не се разхождате и да не идвате до община Раковски, когато ви се налага да си извадите някакъв документ като удостоверение за наследници, като скица, естествено според възможностите на всеки, но след като всички ние боравим с Фейсбук, мисля, че спокойно бихме могли да ползваме и такива онлайн услуги. Чудите се много често колко са ми данъците. С една онлайн услуга винаги може да си проверите колко данък смет, колко данък имате на автомобила и как е изчислен този данък. И между другото много общини предлагат наистина чудесни онлайн услуги, които биха били в помощ на цялата община. Също така искаме да има участие на гражданите в управлението и при взимането на важни решения да се случва чрез обществено обсъждане. Това за нас е важно, защото всички хора правим общината. В смисъл, хората са важната част. Човешкият фактор е важен, за да се развива една община. Да, тя трябва да работи, кмета трябва да работи, но какво ще се случи, ако ние нямаме хора, на които да разчитаме? В тази връзка ние смятаме, че винаги, когато се взимат важни решения, такива каквито при вас многократно се е налагало да се взимат, е хубаво те да се случват, не е хубаво, а задължително, чрез обществено обсъждане. Също така, нещо, което може би съвсем скоро ще се случи, защото чувам, че на национално ниво се коментира, сесиите на Общинския съвет да бъдат публични, да бъдат снимани, да може всеки един от вас, който има интерес, да ги гледа и да бъде информиран за това, което се случва. Имаме план за промяна на наредбата за прием на деца в общински детски заведения с цел прозрачност в приема. При вас може би го няма този проблем, но в община Раковски за момента, в град Раковски има проблем с приема на деца. Има много родители, които в момента са останали и си гледат децата поради факта, че детето не е прието. Да, строи се нова детска градина, което е чудесно, но все пак е хубаво да има някакъв контрол по какъв начин тези деца са приети в детската градина. Също проблема с транспортната схема искаме да бъде подобрена, да има по-често транспорт от малките населени места към община Раковски, а също така и междуградския транспорт от Раковски до Пловдив в момента създава много проблеми на учениците и на работещите, не е редовен, много често е препълнен и децата не могат да се качат на автобуса. Аз като родител на дете, което пътува всеки ден, ми се е налагало не веднъж да го карам, защото няма място в автобуса или да отивам да го прибера, защото никой не е дошъл да го вземе. Също така искаме да има чиста, здравословна и безопасна градска среда с възможност за насърчаване на връзка между природата и човека. Поставяне на видеонаблюдение на важни места е също ключово важно, защото виждате, че се случват все по-често и по-често инциденти, било то с деца, било то с възрастни хора и лично ние смятаме, че това е едно от ключово важните неща, да има поставено видеонаблюдение във всяко едно населено място. Създаване на работно звено, което да отговаря и поддържа гробищните паркове. Това ни е една от идеите, защото гробищните паркове в момента няма кой да ги поддържа, няма кой да ги охранява и все пак там са нашите близки. Поради тази причина ние смятаме, че там трябва да има хора, които да поддържат тези паркове. И това е от мен. Благодаря за вниманието. Ако някой от колегите иска нещо да каже, ако не, да дам думата на кандидата за кмет. Това е едно младо момиче, което прие поканата и мога да кажа, че наистина да излезнеш и да се решиш да станеш кандидат за кмет на днешно време не е никак лесно, така че адмирации към Ваня за смелостта й да се кандидатира като кандидат за кмет на село Шишманци. Аз лично вярвам в нея. Очарована съм от това, което видях. Смятам, че е един млад човек, който наистина заслужава подкрепа. И мога да ви обещая, че никой от нас, които сме тук, няма да я остави. Всички ще бъдем до нея, ще й помагаме и аз съм сигурна, че тя ще бъде един прекрасен кмет на село Шишманци. Може ли аз само да допълня? Може, разбира се. Нали, говорихме за гробищните паркове, да. Също искам да
подчертая, че има от тротуарните площи също има места, които са с 2 метра треви. Да. В смисъл, трябва да се изчистят, защото те просто тротуара, но този тротуар никой не живее, да. И той има много тротуари такива. Ето вече нашия бъдещ общински съветник е в действие. Той така или иначе гледа нещата, които са в Шишманци. Ще имате възможност да го подкрепите. Сега нека чуем Ваня. Първо искам да благодаря на всички, че са тук и че ни уважихте и подкрепихте. Аз ще ти държа микрофона. Как се включва? Той трябва да е включен. Не. Аз ще се опитам така по-високо да говоря, за да ме чувате добре, надявам се. Благодаря ви, че сте тук. Благодаря, че ни подкрепяте, че ни уважихте. Като начало ние сме подготвили няколко точки, по които ще работим усърдно и целогодишно. За тяхното постигане, разбира се. Първата ни точка ще бъде по-чиста околна среда, по-добро качество на живот. Всички знаем тук за какво говорим. Взаимна работа между кмета на село Шишманци и инициативния комитет в борбата срещу намерението за откриване на нова кариера Шишманци 3. Доста от нас, повечето дори са против нея, ще работим усърдно, за да не просъществува. Сезиране институциите относно ежедневния дискомфорт, причинен от екологичния завод. Тук основно ще наблегнем за ежедневните миризми, причинени от неправилната технология, разбира се. Всички се оплакваме от тях, знаем, усещаме ги, така че ще се постараем да ги няма. Добре. Така, третата ни подточка към тази е редовна поддръжка на инфраструктурата и зелените площи, разбира се, в селото. Всички искаме едно чисто, красиво село, спретнато, за да ни е приятно на нас, за да е приятно на нашите деца, на нашите близки да живеят в него. Втората, основна точка е прозрачност в управлението, разбира се. Под тази точка ние бихме искали да инициираме създаване на селски съвет, с помощта на който ще се вземат важни решения относно селото. Чрез гласуване, чрез повече мнения, чрез различни гледни точки, мисля, че ще се постигне едно добро взаимодействие и ще се вземат едни по-добри решения. Благодаря. Разбира се, тук ще следва и една отчетностна дейност. Съответно, така ще се информират и селския съвет, и вие, гражданите на селото, ще знаете всяка една дейност наша, всеки отчет ще бъде представен пред вас. Следващата ни точка, главна, е обезопасяване на пътищата, разбира се, поставяне на лекнали полицаи на ключови места. Знаем колко е трудно най-вече за родителите да предпазят децата си, съответно има нужда. Има нужда от доста такива. Трудно се контролират децата, трябва ние да работим и ние да мислим за тях. Те са все още малки. Следващата точка е обществени сгради. Тук ще отметнем оптимизация на фитнес залата, ремонт и подмяна на уреди, съответно за младежите и не само, които имат желание да спортуват, за тях ще работим за едно по-добро място, по-комфортно, за да не търсят алтернативни варианти. Имаме го, би могло да се ползва прекрасно. Втората ни подточка към тази, разбира се, е пенсионерския клуб. Тук бихме желали да има една по-висока социална ангажираност. Използване на помещението за по-голям набор от мероприятия. Разбира се, има нужда. Ще се постараем да бъде предоставено. Съответно, избор на домакин на всеки 6 месеца чрез гласуване. И с приоритет ще бъдат, разбира се, пенсионерите. Нека им помогнем финансово. Всеки има нужда, мисля, че това би било добре за тях. Вече е работещо в съседното село, мисля, че и тук ще се справим. И на последно място, но не, разбира се, културна дейност,
Благодаря на нашите домакини на читалището за страхотния им труд. Ние ще се постараем съвместно да работим повече за повече на брой мероприятия, за да покажат децата ни на какво са способни и да имат изяви и активности. Мисля, че това ще е важно за тях, за тяхното израстване. Благодаря. Да, само нищо думата да кажем, той няколко неща. Сега мисля, че е добре да чуем и това, което има желание да ни каже бъдещия общински съветник и той за какво ще се бори. Здравейте на всички, познавате ме добре. Знаете, че милея за селото, тук ми растат децата и ще се боря, ще направя всичко възможно за доброто на селото. И друго, да се повтаряме. Какво е доброто на селото? No. Искам най-вече да се случи това относно най-болните теми, които са за селото. Това са кариерите и разбира се миризмите от завода и най-вече инфраструктурата да се подобри в селото. За легналите полицаи, които наистина са болна тема, защото се кара много бързо. И те в последствие много неща ще излезнат, така че ще се борим за доброто на селото. Най-откровено го казвам и това е което може за момента. Аз мисля, че няма нужда да ви се напомня, но все пак ще кажа това, което Анелия започна да говори. Общинският съвет се състои от 21 човека. Колкото повече са от съответната партия, толкова по-безпроблемно взима решение кмета на общината, което до сега се случваше. Господина управляващ до момента нашата община имаше 11 съветника и общо взето не му бяха нужни никакви други мнения по въпроса. За това ви призоваваме да гласувате за общински съветници, защото колкото по-голяма е опозицията, толкова по-голяма диалогичност би имало в общинския съвет и няма някой да прави това, което му е хрумнало и да решава сам кое е добро и кое не е добро, не само за града Раковски, ами за населените места в общината. Затова ви моля да ни подкрепите във всичките бюлетини с номер 68. Ако вие искате да използвате преференцията, да възможност да гласувате за господина или за някой друг, то може да го направите, но внимавайте да не се случи като предния път и да объркате вота. Така че важното е да гласувате с номер 68, за да ни подкрепите. Благодаря. Искам и аз да ви благодаря и ако има някакви въпроси, които ви вълнуват, моля, споделете ги с нас, ако можем ние да отговорим. Да. Точно това заложихме в нашата кампания. Искаме да договорим автобуси, както беше преди години. Значи селата са оставени без междуградски транспорт и това е голям проблем. Не всеки има автомобил и може да пътува. Това е една от нашите идеи, да има, да кажем, по-малки автобуси през 2-3 часа, нещо нормално. В момента в малките населени места има един сутрин в 6 часа и един вечер в 6:30. Хората са оставени на произвола. Никой не го интересува, може би защото това не е печеливство за хората, които управляват. Те нямат интерес към това нещо. А точно тези неща трябва да са най-напред, както аптека говорихме преди време да има, банкомат. Тези неща се случват много трудно и те нямат интерес да ги въвеждат. Обаче за нас, като малко населено място, това е много важно. Другото, което исках да кажа, преди години имахме идея нашето село да участва в една програма за залесяване на неземеделски земи. Беше сменен статута на част от Байра и горе-долу 300 декара е това да стане един зелен пояс между селото, кариерата, екозавода и базата на пътища. Да се спре запрашеността, както и миризмите. Това нещо не знам ради каква причина са остави и не стана този проект. Ще гледаме, ще направим всичко възможно това да стане, защото
тук при нас има доста замърсители, не един, и това се натрупва. Другото, което искам да кажа е за кариерата. Значи има инициативен комитет. След като приключат изборите, това нещо не е забравено, просто сега ние сме, защото част от нас участват в този инициативен комитет, просто трябва всички хора да разбират, че ако ние сме единни и си защитаваме интересите, нито кмета на общината, нито който иде, може да се гаври с нас. В момента с даването на разрешение за проучване стана точно това. Решава един човек, че има полза от кариерата, разбират се за някакви количества инертни материали и жертва селото. И като имаше сесия, казах аз като общински съветник, защо? Той каза ми, трябва да въжертваме, защото и цялата община Раковски има интерес. Ами, ние не живеем ли в община Раковски? Същото нещо го попитахме колко е прихода или ползите по-точно на община Раковски от кариерата в Шишманци. Беше ми отговорено 600 000 лева ползи. От 600 000 лева не знам колко пари влизат на година в Шишманци от тази кариера. Значи те половината да влизат на година, ние си 4 години, нито ще има какво да асфалтираме тук, нито ще има какво да правим. Всичко ще е оправено. Обаче те нас наползват за работна площадка. И то не е само кариерата, асфалтова база, завода. Всеки си прави каквото си иска на гърба на селото. Това не трябва да се получава, то няма и да се получи, ако хората си защитават интереса, има будни хора. И не само кмета, а има и селски съвет, за да регулира по-добре движенията на местния кмет. Защото явно някои хора могат да искат да слушат кмета на общината. Това не трябва да се получава. Затова искаме да създадем селски съвет и на този селски съвет не само кмета, част от хората, 5-6 човека, и те да участват и да си казват мнението. 5 глави мислят, да. И не трябва да спираме с протестите, защото има смисъл. И трябва да си защитаваме интересите. Аз мога да отговарям за мен и за моето семейство. Всеки трябва да отговаря за него си и тогава наистина ще има много хора. Не да казвате, то от нас нищо не зависи. Напротив, зависи. Ако има повече хора, много добре си правят сметката те и зависи от нас. Другата тема, която исках да ви кажа, да обърна внимание, значи преди 4 години, още в влизането на мандата на кмета на общината, бяха дигнати данъците тихо-молко, още първата сесия и беше дигната и заплата на кмета на общината. Значи с дигането заплата на кмета на общината се дига заплата на председателя на общинския съвет и на заместник кметовите. Аз повдигнах въпроса и казах защо един кмет на населено място ще взима 1200 лева, а един кмет на община ще взима 4000 лева. Той взима 70 или 80% от замминистърска заплата. Това не е честно. Ако има пари, ще има пари за всички. И това е честно и открито управление. Ако няма пари за един, няма да има за всички. Не може той да си взима 4000 лева, тия хора като кметове на населени места да взимат по 1200 или 1500 лева, колкото един обикновен работник. Значи отговорността е много голяма на кмета на селото и ако искаме да има читави кметове, които да не стоят само да им минава мандата, трябва парите, заплатата да е висока. И това ние, ако като влезем в общински съвет, ще наблегнем пак. Аз това съм го предлагал, обаче те като имат мнозинство си правят каквото си искат. Никой не изслушва нашите искания. И затова, моля ви, гласувайте за общински съветници, това е много важно, за да може да се контролира кмета на общината. Ако има някакви други въпроси, слушаме. Искам да попитам, кой е разрешил тези точно трите предприятия, които замърсяват цялото село? Точно в селото да са трите. Значи и завода, кариерата, ние сега протестираме за кариерата и никой не обръща внимание. Значи ходихме на срещи. Преди 2 седмици ли беше, кога беше тук инициирахме среща с
тези хора от зелено движение. Да, те обясниха точно това, че ние се намират нашето село в такъв район, където не е един замърсител. И това значи, как го казаха, че комплексно натрупване на вредни замърсявания и ние по-лесно може да се оправим с Холсим или с някой друг, защото не е само един замърсител. Проблема е от 2-3 места. И наистина голямо въздействие има върху нашето здраве това. Запрашеността, замърсеното на въздух и друго, да. Всички страдаме от това нещо. Другото, което и трябва да се наблегне, да има една не само водоноска, ами да има машина, където мите улиците, защото не е важно само да се навлажняват, трябва те да се почистват. Вижте сега, тя водоноската е просто да навлажнява, да не се дига толкова прах, обаче това е временно. Те първо трябва да се съзират институциите и те да имат оросителна система, работеща оросителна система. Ние това го говорихме и на протестите. Не само водоноска. Те като идваш от Пловдив, гледаш един облак от прах от 20 км се вижда то. Това всичко се сипи над продукцията ни и над селото и ние го дишаме. И лека по лека това се насъбира в нашите дробове и се оказва влияние. И затова сме говорили с институции, ще се съзират институции, трябва пак ние да подаваме постоянно жалби към РИОСВ за замърсяването на въздуха. Ама ако ние си мълчим, няма да се оправят нещата. Просто след изборите трябва вече да вземем сериозно и да правим протести постоянно. И жалби да се пускат. Да. Съгласен съм. Да. Как да ви спечелим? Ами за да се докажем... Вижте, ние не сме дошли тук да ви лъжем. Няма да ви излъжем. Ще казваме ви истина. За да се случат нещата, които ви казахме, трябва да имаме 11 общински съветника. Оттам нататък нас не ни питайте. Ето, тя ни е колежка, ще ви каже, може би на следващите дни, когато имат събрания, те бяха 11 общински съветника. Господин Атанасов също е тук. Те са тези, които са ви обещавали и може би ще направят отчет какво са свършили. Ние не можем да ви излъжем, нито можем да ви дадем отчет. Аз мога да кажа, аз като общински съветник за тези 4 години какво съм предлагала и какво съм свършила. И едно от нещата, които, за да ви спечеля, нали така, направих, когато гласувахме теглянето на 8 милиона заем на община Раковски, аз предложих част от тези милиони да бъдат разпределени и асфалтирани улици по селата. Не само в общината, не само в град Раковски, извинявам се. Точно това е нещо, което станах и се застъпих и наистина смятам, че е правилно, защото и вие сте хора и вие плащате данъци. Но аз като гласувах за, имаше 11 против и решението не беше взето. Има и много други неща, които сме предлагали, но докато нямаме мнозинство, нищо не може да се случи. Нито можем да ви обещаваме, ни най-малко искаме да ви лъжем. Излезнали сме с чисти карти, разчитаме на вашата подкрепа, имате кого да подкрепите, аз нямам никакви очаквания, имате Коцето, имате Митко, имате Иванчето. Дайте ни шанс и да се надяваме, че след 4 години ще бъдете удовлетворени. Другото нещо, което искам да кажа, тъй като ви
призоваваме да гласувате, е, че ще има 3 бюлетини. С тези 3 бюлетини, едната е за общински съветници, една за кмет на община Раковски. Молим да гласувате с номер 68, но все пак имайте в предвид, че ще имате 3 бюлетини, с които трябва да упражните правото си на вод. Другото, което е най-важно в нашата кампания, винаги сме говорили за делегирани бюджети. Това в община Раковски в момента не искат да го направят, защото ще отвържат ръцете на селските кметови и те няма да са зависими от общинския кмет. Всяко населено място трябва да знае с колко средства разполага всяка година от бюджета. И тогава няма да се налага на кмета на селото да ходи да се подмазва на кмета на общината или да му играе по свирката. Просто казано ясно. Те точно това не искат да направят. Искат парите да се държат в общината и който е тяхен човек или който е послушен, му се дават някакви средства. Другите, които си отстояват позициите, няма пари за тях. А това не е правилно и не трябва да е така. Всички са равнопоставени в община Раковски, всеки плаща данъци, даже хората в Шишманци са най-пострадали от замърсявания и накрая какво става? Селото дава на общината милиони като приходи от завода, от кариерата, от асфалтовата база и идва някой и се подигава. Сложихме ви лампи, ви какво искате? Ама чакайте, ни си ги сложа от джоба ти и ни сме ти длъжни на тебе. А те така го играят, че все ночи някой им длъжен и те държат парите. Това искаме да се промени. Без значение от коя партия е кмета, щом хората са го избрали, те са решили този човек че ще защитава най-добре интереси на селото и ще се грижи за селото. Затова трябва да се разполага с някакви средства и тогава самия кмет няма да е зависим, ако е кадърен и наистина иска да прави за селото, си разпредели средства така, че ще прави каквото искат. Да. И си носи отговорността. Това е много важно и затова сме го заложили в нашата предизборна кампания като една от най-важните точки. Да. И също и прозрачността. Значи, искахме да въведем видео за снимане на сесиите. Предложихме още в началото, не един път, 2 пъти. Излезнаха казаха, че много скъпо било да се снимат сесиите. Намерихме човек, който за 150 лева ще снима сесиите. Обаче те точно това не искат. Колко хора от населеното място ще влезнат в сайта на общината да следят кой какво е казал от стенограмата или някакво решение. Почти никой не може да се оправи в този сайт. Да. Всеки има с телефона си, може да гледа онлайн сесията и да види кой какво е говорил и как е гласувал. Значи това е прозрачност. Там всичко се вижда, кой какво казва, кой за кой гласува и кой защитава интересите на даденото населено място. А не гласуваме и носи 3 месеца, аз не бях там, не чух, не казал, не видял. Всичко, истината е една, всичко е ясно. Или защитаваш интересите, или си против тези хора, които сте избрали. Това искаме да се случи. Да има прозрачност и хората ясно да виждат, да няма договорки задкулисни, ние ще направим това, ама вие ни дайте другото. Както и в момента. Като кандидат за позицията кмет на село Шишманци искам да кажа, че за мен беше доста трудно да взема това решение. Защо? Защото, бъдейки на тази позиция, поемаш една отговорност. Отговорност към всички вас. С всяко едно взето решение. Затова мога да обещая единствено усърдна работа, единствено за благото на селото. Някакви въпроси, ако имате, не искаме. Аз искам да ви кажа нещо. Опитах се да си спомня преди колко години се запознах с Коцето. Мисля, че са 12 години. Когато се запознах с него, общо взето не вярвах, че все още има такива хора. Бях ходила по политически партии, политически събрания и виждах
защо хората викат пази Боже да станеш политик. Изключително бях радостна, когато той стана кмет на селото и още по-радостна, когато той завърши първия си мандат, защото видях какво направи за 4 години. Един ден на разговор в кметството между служителките там, му викаме, какво се ще прави следващите 4 години. И служителките ми казаха, ами ще стане кмет на общината. Аз много се позамислих и си помечтах за това. Вярвайте ми, ако това нещо се случи и Костадин Иванов стане кмет на общината, просто много хора ще искат да бъдат политици. Няма никакво значение, казвам ви го с опита, който имам зад гърба си, какво е образованието на един кандидат за кмет, какво е неговата позиция в някоя си политическа партия. Важното, за който и да е кандидат за кмет на община, както и за кмет на населено място е той да бъде отговорен, да бъде почтен, да казва и да прави това, което трябва за доброто на населеното място и на общината, а не за личните си интереси. И в един идеален свят ние ще имаме кметове като Костадин Иванов. И аз пожелавам на всички нас в община Раковски той да стане кмет на общината. И ви призовавам за това да го подкрепите. Просто няма нужда да се отчаиваме. Трябва да мечтаем и да опитаме да се случи. Желая успех на всички ни! Благодаря. Вярвам, че ще ни подкрепите, вярвам, че ще гласувате с 68 на трите бюлетини и другата седмица по това време да броим добрите резултати и да играем хора на центъра. И аз ви благодаря.